jsem už měla. Je to taká, zasmáknu se na telefonátka. Je to těžší slušelky. Jo, dobře se. Tam to rozvíjeme kameru, že to je. Šaukite. Prostě udobně. Taká jedinem. A upračíme tu chubov zvukoizolátor. Asi mikrofonče. I gadno to je čezo s takový žak. I nema kak da stane jedin. Smysl. Там то може да продават, ако си купите, нали, има такива разклонителни щита, ето тук да си кимушите и от другата страна да излиза един цял. Но ще потърси да се взема такъв, защото лаптопа ми вече няма да се ползва микрофона, защото то по принцип са за... По принцип са за така, както се викаше, за компютър. И да, това е лошото, но като направим сравнението, ще разберете още. Така, това тук е, може би сте разбрали, усилване и намаляне. Слушалките са от, нали, как го значи точно от, от тази серия са най-низките, най-нехубавите, така ако мога да го нарича. При мишката беше обратната. Микрофона просто макефи и може да си го върта почти навсякъде. Само не макефи, защото не мога да не се извъртат, нали, както така напред, нали. И нещо, защото няма си, защото старите ми като и така може да се извъртат и буквално, нали, тескат са долу и така. И буквално това се завърта цялото. И така може да си ги прибирам в кълъфа на лаптопа, но сега няма да е така. И да, жака им е дълъг, около... Да, жака им е 2 метра. Тук, нали, това кръгче е 40 мм, т.е. 4 см. Нали, диаметър, ако така мога да го нарека. Нали? И да, ще направим тест, но... Да, ще направим тест. Така че тези видеа аз ги снимам в... едното за мичката го снимах на 3-ти, това го снимам на 4-ти. Може би ще бъдат качени на 5-ти или на 6-ти, защото така че може да го видите преди рождения ми ден. Нещо правя за рождения ми ден, защото аз имах на 1-ви и ще го празнувам на 5-ти. И да, да, така че то някакво друго, то само боксинг. Надявам се това видео да ви е харесало, ако е така, можете да харесате това видео, да се абонирате за канала ми с камбанка, за да получавате известия. И...
искате го споделяте, нали, пишете някакви коментари. Далее направо ще видим в следващото ми видео. Чао!